Здравейте, здравейте! Пролетен поздрав за всички! Включвам се с нови размисли и страсти по повод 8 март, който е утре. Аз съм пролетно цвете и го обожавам като празник. Всъщност аз обожавам всички празници. И по едно време си спомням, че празнувах абсолютно всички възможни нови години и всякакви чуждоземни и странни и всякакви извънземни дори празници. Но конкретно за утре ми се искаше да ви споделя малко по-различна перспектива и разбиране за този празник. Той, доколкото съм запозната, е изключително продукт на соца и на парадигмата, която тогава е било необходимо да се разгърне за обществото, за да може в известна степен то да бъдат обслужени до тогавашните му нужди, но по един нов начин. С което искам да кажа, че на пролет има огромна нужда за обществото да се обърне внимание на нежността, на цветята, на огъня като стихия, за която говорих в предното видео, на обмена и споделянето, както казах, и също страстта, взаимодействието между партньорите, между мъжа и жената и съответно ухажването много добре се включва като взаимодействие, като ритуал, като случване между партньорите. И поради тази причина не случайно дори църквата е сложила празник по това време, познато като Благовещение. И става въпрос именно за възможността на жената да зачене, на страстта, която се обменя между партньорите и на всички тези прекрасни неща, които споменах. В един момент обаче идва соца, който не признава религията и казва ми няма да е Благовещение, ще е празник на жената и празник на даже не на коя да е жена, ами на трудещата се жена и даже не на жената, ами на майката и даже не на коя да е майка, а на трудещата се майка. Което като парадигма за мен е много смущаващо, но за това ще говоря малко по-късно. Празник на цветята, на майката. В детската градина си спомнях как рисувахме цветя, правихме снимки, картички, всякакви щурци всяка година. За майката, за бабата, задължително. И в тази връзка исках да ви разкажа, че е много подходящо за всяка една жена да се образи сама за себе си, в каква степен ще се свърже с този празник и как точно смята да го изживява. Защото да, може би за много мъже, аз в последствие с израстването разбрах, че за много мъже всъщност наистина остава като празник на майката. Но в същността си идеята му наистина да даде контекст и условия за обмен на страсти, на ухажване, на взаимодействие между партньорите. Така че от тази гледна точка е по-скоро празник на жената. Не, че и майката не е жена, майката си остава жена, но искам да кажа, че не е нужно да е станала майка, за да бъде отпразнуван този празник. И също си остава празник и на цветята, и на пролетта, на събуждането, на страстта във всеки от нас, така че в известна степен си е празник и на женската енергия във всеки от нас, а не конкретно само на тези, които сме въплатени в женско тяло. Така че си един много голям и хубав празник и независимо дали ще го празнувате утре или в някакъв друг пролетен ден, в деня, в който приема цъфнат дърветата или първото цъфнало дръвче, което вие видите лично, това е един много хубав празник. И краткият исторически преглед, който ви дадох за религията и за соца, как се намесва, идеята ми беше да ви споделя, че подобни парадигми и властови матрици се разгръщат чрез един леко насилствен метод за създаване на идентичност. Конструирането на идентичност чрез обществените нагласи и чествания дори е нещо, което в наши дни не е нужно вие да приемате и с което не е нужно да се съобразявате. Напротив, смятам, че в наши дни съзнанието толкова вече е разкрепостено и разтворено и широко. Как беше тази дума? Като се сети. Разкрепостено. Смятам, че вече в наши дни имаме доста разкрепостено съзнание и въобще не е необходимо да се съобразявам с парадигми, които не са актуални. А по-скоро е добре, отговорно да избираме и да се съобразяваме с това
какво на нас ни е сърце и как точно искаме да го живеем и да го отпразнуваме в случая, ако говорим за празник. В тази връзка ще ви споделя нещо, което много ме забавляваше. Преди няколко дни имаше едно изображение в нета на качества, описващи съвременната феминистка. Това пак във връзка и с социо, въобще с цялата тема за жената и за всичко останало. Съвременната феминистка, освен че естествено е голяма мъжкарана, че се труди сама за хляба си и всичко останало, също жената, която избира да не се обезкосмява, и на това много се разсмях, защото всъщност това ме характеризира мен като феминистка и ми стана много смешно, нали? Отново моделите на конструирана идентичност. Аз, която съм твърдо против феминизма, за което също ще коментирам след малко, в един момент се оказах с характеристики на това, което не приемам като поведение, като стратегия и отношение към живота. Здравей, котенце, нещо искаш да кажеш? Не! Опа! Няма нищо, мама, и сега ще го оправим. И да довърша, ето тук един младеж, който има много женска енергия, също ще си получи едно цветенце утре. Мами, ти ще кажеш ли нещо? И аз ще си получа. И Яни ще си получи цветенцето. Ето я, Яни. Здрасти! Може ли сега да довърши, да ме оставите да довърши? Може, мамо. Добре, благодаря. Може, мами. Не, искам презентики. Ти ще участваш, добре. Мамо, гледай Във връзка с феминизма и цяла поляна градинка с цветенца. Само да довърша, мамо, и ще ги разгледаме заедно. Във връзка с феминизма и идентичността, която избираме, това, което най-много исках да ви обърна внимание, мили, прекрасни, сладки жени. Избирайте добре каква точно идентичност искате да живявате. Дали искате да сте жена, дали искате да сте работна жена, дали искате да сте майка, дали искате да сте работна майка. Чакай, мамо, така ще паднем. Между всичките тези неща има огромна разлика. Къде да седна? Няма къде да седнеш. Ще стоиш малко правичък да довършим и след това ще седнем. Ако искаш, можеш да седнеш ето там на пейката и да ми изчакаш. Между всичките тези различни видове и категории жени има огромна разлика. Защото жената, която не се занимава с нищо, разполага с определен ресурс от енергия, която може да вложи в определени неща. Деца, моля ви, не дайте да чупите. Жената, която работи, е избрала да отдаде от своята енергия на обществото и на тези, които се нуждаят от нея. Майката е тази, която инвестира основно времето си и ресурсите си за отглеждането на децата. Работещата майка е в най-затрудненото положение, което може да съществува. Особено ако децата ѝ са в невръстна възраст, под 7 години. Както добре знаем, първите 7 години са времето, в което същността и идентичността на човека се закотвя подсъзнателно и са максимално отдадени на връзката с майката. И това е, както казват, моментът за възпитание. Първите 7 години изпуснат ли се, е изтървана работата. Така че, мили, драги, прекрасни жени, добре, много добре избирайте каква точно с идентичност искате да си създадете сами, отговорно. Естествено, има жени, на които им се налага определен избор, на които им се налага да работят и да са майки едновременно, но този избор също е необходимо да бъде възприят отговорно и да се знае на какво се дължи, какви са последствията от него и да се избира съзнателно, примерно, коя ще е тази жена, коя ще е тази личност, която ще ви отменя в майчинството и на която бихте поверили детето си през първите му 7 години. Да го възпитава, да го обича, да го гледа и да го учи, да се грижи за него. За моя радост, аз имам възможността да си избера да си възпитавам децата сама, да си ги отглеждам за сега. Макар че работя, но основната ми енергия е насочена към децата за сега. Така че
горещо ви насърчавам и ви апелирам когато избирате да сте майки, да сложите на пауза всякакви други задължения, за да може тези деца цветя, да растят в любов, грижа и внимание, каквито заслужават. Светъл празник!